Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Стефан Попов се интересува от коефициента на полезно действие КПД на двигателите във Формула 1 спрямо нормалните двигатели, спрямо двигателите в хиперкар автомобилите, в световния шампионат за издръжливост и дали изобщо някога е възможно да бъде постигнат 100% коефициент на полезно действие. Значи във Формула 1 последните двигатели, които в момента са в автомобилите, са с КПД или както те определят по-точно работата на тези самите двигатели с вътрешно горене, 52%, 52% топлинна ефективност. Така че това е наистина изключително постижение, защото тъй като и част от въпроса е свързана с историческото развитие на двигателите, в продължение на приблизително един век коефициента на полезно действие на бензиновите двигатели беше под 30. Така че в момента технологията и развитието във Формула 1 е наистина изключително. Тото Волф отбеляза наскоро, че самия факт за тази изключителна ефективност в работата на двигателите с вътрешно горене във Формула 1 трябва да бъде отбелязван, подчертаван многократно и така нататък. Що се отнася до модерните съвременни двигатели, бензиновите двигатели категорично вече са над 40% или около 40 КПД. Дизеловите двигатели също, като при тях дори се достига 46-47, зависи вече от самата конфигурация, от начина на работа и много други компоненти, които се взимат под внимание, когато общо взето се изчислява и коефициента на полезно действие като цяло на автомобила. Но наистина има сериозни достижения, като да речем има процеси при автомобили като тези на Мазда в най-голяма степен. Ние наскоро правихме, примерно, един клип за последни техни разработки. Окей, примерно коефициент на дизел двигател 40, но с много нисък разход на гориво, с много нисък разход на вредни емисии, защото част от тези спортни двигатели в миналото са, да речем, с много по-високи подобни параметри. Така че това са числата, дали е възможно някой да бъде достигнат 100%, мисля, че не. Просто технологията, начина на работа на двигателя за вътрешно горене е такъв, че трудно можем да говорим за нещо такова идеално. Сега, с синтетичните горива, които ще влизат във Формула 1 през 2026 година, които постепенно вече има във Формула 3, Формула 2, нали, в крайна сметка с Арамко се прави едно общо гориво за тези серии, там коефициента на полезно действие се смята, че ще бъде още по-висок. Но колко, как точно ще проработи всичко, предстои да видим. Така че това са параметрите и така бих могъл да отговоря на тези въпроси. В състезанията за издръжливост са също са измерими тези показатели. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.